We will... Sorry. I need my programs and stuff. Имам нужда от програмата. Имаме още една промяна в програмата от Българския фонд на фондовете, новата организация чадър на всички фондове в България. Ние се опитвахме да ги убедим да направят презентация заедно с други финансови институции в България, но до този момент нямахме потвърждение, но госпожица Ангелина Руданова е тук. Тя е директор на фонда и ще чуем какво имаме в момента като финансиране. И след това с Аси ще поемем щафетата като модератори. Имаме няколко концептуални неща, които трябва да обсъдим за финансовите инструменти и планираме да ви представим и предложим някои финансови неща. Ако нямате нищо... Казвам се Ангелина Тодорова и съм директор във фонд на фондовете. Структура, за която ще ви разкажа много накратко. Само преди това бих искала да благодаря на домакините за поканата, за участието и на доста професионалните презентации, които успях да гледам онлайн. Доста технически елементи бяха споменати, доста интересни практики от региона и ако смея така да ви предложа, моята част няма да навлезе в дълбочина в сферата на днешната конференция, но ще се опитам да ви дам малко широчина по отношение на финансирането и възможностите за финансиране. Предполагам, представители сте на сектор, който добре познава грантовете и безвъзмездната помощ, европейските програми, но мисля, че малко са познати така наречените финансови инструменти, а именно възмездна помощ или помощ, която изисква средствата по един или друг начин да бъдат възвърнати. И всъщност в България имаме такъв фонд, който е национална институция, създадена с цел да управлява европейските фондове. Да видим дали ще успея да премина към следващия слайд. Геннади, дали може помощ с... Или може би от тук. Идва техническото. Добре, мерси. Ами не, може би аз излъчвам енергия, която техниката не харесва. Добре. Да, супер. Благодаря много. На практика това са европейските структурни инвестиционни фондове и съответното национално съфинансиране, което България чрез бюджета допълва. През нашия фонд към момента има средства от 4 оперативни програми. Това са иновации и конкурентоспособност, околна среда, човешки ресурси, развитие на човешките ресурси и региони в растеж. Като парите, които идват при нас, са около 600 милиона евро. Това, което ние правим, е конкретни инструменти за финансиране на конкретни политики, използвайки посредници, които ползват партньори, частни инвеститори. И в крайна сметка от тези 600 милиона евро, които ние получаваме, до крайните получатели трябва да достигнат повече от 1 300 000 000 000 евро. Това е, което според мен е интересно в нашата работа, магията бих казала. Опитваме се да привлечем частен ресурс. За тези от вас, които познават плана Юнкер, логиката е подобна. С частичен публичен ресурс да се привлече частен интерес за финансиране на конкретни публични политики. Кои са тези политики? Да, може би ще ви е интересно да се върнем. Защо всъщност ползваме негрантова помощ? Предлагам ви обаче първо да ви кажа за какво все пак са нашите фондове и къде е енергийната ефективност вътре. Най-общо казано, това са самите програми. Във всяка една от тях, на база на предварителен анализ, независими консултанти правят ексанте оценка
и се решава в кои сфери да бъдат заделени съответни средства. Публичен ресурс е всичко, което виждате на слайда. Към тези пари, пак казвам, ние трябва да добавим частни пари от банковия, от небанковия сектор, от частни инвеститори и други участници на пазара. Това са различни фондове с дялово участие, от стартова фаза до фазата на растеж на предприятията. Фонд за технологичен трансфер. Това са гаранции, които са в сферите на иновациите и енергийната ефективност. Така че за този инструмент се надявам скоро да чуете. Няколко български банки са кандидати при нас да разпределят, да разполагат с гаранцията, която ни им предоставяме, за да предоставят заеми на малки и средни предприятия за насърчаване на техните дейности в сферата на иновациите и енергийната ефективност. Това е микрофинансиране. Това е нашия Urban Development Fund, фонд за градско развитие, където също има заделени средства за енергийна ефективност. Това са еднофамилни жилищни сгради и студентски общежития към момента. Тоест програмата, която може би сте чували за многофамилни жилищни сгради, към момента не се управлява от нас. Ние имаме средства за еднофамилни жилищни сгради и студентски общежития. Това е по програма Региони в растеж. По човешки ресурси имаме микрофинансирани гаранции, просто размерите са малко по-различни от тези, които са по иновации и конкурентоспособност. И разбира се, тук има много ясен фокус върху социални предприятия, хора от уязвими групи, младежи, различни социални политики, които Европейския съюз и България биха искали да подкрепят. В сферата на околната среда имаме инструмент за водите, сектор води, по който работим с Европейска банка за възстановяване и развитие. И инструмент за отпадъци, който в момента провеждаме пазарни консултации. Това правим преди всеки инструмент. Опитваме се да съберем максимално широка обратна връзка от пазара относно какви са нуждите, какви са проектите, какви биха били пречките пред изпълнението на финансиране в сектора. Пак казвам, това е финансиране, което се възвръща. Тоест инвестициите в дългосрочен план трябва да са устойчиви. Трябва да носят приход. Не толкова приход, колкото да се финансират сами на пазарен принцип, но не и толкова, не и толкова подлежащи на субсидия, т.е. невъзможни да бъдат по никакъв начин източник на приходи. Ние сме по средата между изцяло субсидираната дейност и дейността изцяло на пазарен принцип. И така, смятаме, че това има доста ползи. Ще се върна на ползите. Има пазарни дефекти обикновено, заради което се изисква намеса на публичен институционален инвеститор. Казах вече, основният според мен е плюс е наличието на допълнителни средства, т.е. възможността ние да ползваме ефекта на лоста. Тези средства след това, като се възвърнат, отново са налични за инвестиции, така че се завърта един цикъл на инвестиции отново и отново. Това е друга полза. Разбира се, когато парите се връщат, оказва се, хората и проектните инициатори са по-дисциплинирани, харчат по-внимателно, когато не целят просто усвояемост, а когато целят ефективност на разхода и възвръщаемост. И разбира се, експертизата на публичния и на частния сектор може да бъде използвана. Във фонда е моето звено, беше, сега е дирекция, и към нас може да задавате всякакви въпроси, идеи, инициативи. Ние сме длъжни да ви дадем информация. Така че това е края на моята презентация. В сътрудничество с Европейска инвестиционна банка сме създадени като звено за проектна информация. Всякакви частни, публични, неправителствени и други запитвания и проекти би следвало от нас да получат съветничество. Не бих го нарекла консултантски услуги, по-скоро съветнически услуги, достъп до информация, когато можем, съдействаме. Така че това от мен. На линия съм за въпроси, особено предполагам, ако имате в сферата на енергийната ефективност, където се подготвя новия програмен период, и ще е много интересно да чуя какви са вашите идеи и предложения, какво липсва в България, като, пак казвам, възмездно финансиране. Мерси много.
Thank you very much. Съм много щастлив, че тази презентация се случи, въпреки че не беше анонсирана преди това. И ни даде представа, че все пак има неща, които къкрят в момента и предстои да видим нови инструменти, които да послужат за подпомагане на тези програми, които се случват. Било то в сферата на реновирането на сгради, било то може би и скоро инструменти, които са в сферата конкретно на отопление и вентилация. Ася, сега сме ние, като ще започна аз. Съжалявам, наложи се да подготвя най-скучната възможна презентация. Тя е само текст, абсолютно забранено по всички правила на презентирането, но просто имам нужда като icebreaker да дам няколко отправни точки в нещо, което искаме да отправим като послание с колегите от Habitat. Надявам се, че това, което would the interpreters mind if I switch in English? Yeah. I hope that you won't mind. Преминавам на английски, ще се опитам да упростя нещата. Надявам се, че не съм ги упростил твърде много, но нарочно ги упростих, защото ми е много важно всички да могат да разберат някои най-основни понятия, към които искам да се върна. Идеята е, че в крайна сметка ще имаме финансови инструменти, които са напълно достъпни и цялостни за всички. Каква е целта на един финансов инструмент? Ние се противопоставяме на 100%-вото финансиране, които се дават в областта на енергийната ефективност и отоплението в България. Това може би е добра идея за някои пилотни проекти, но станахме свидетели на огромни програми и това е едно перверзно насърчаване, което пропуска други бизнеси, като ЕСКО компаниите ги изключва от пазара, които могат да дават такива бизнес стимули. И бенефициентите смятат, че всичко е подарък и нямат никакъв стимул да следят търговете, да искат повече прозрачност, по-голяма ефикасност на разходите. Отново много основни понятия. Какво видяхме до тук в България? Това не е пълен списък, но както видях, имахме тези три програми, които предлагаха или ще предлагат пълно финансиране. Националната програма за саниране, наистина покривайки 100% от разходите, без домакинствата да дават нито лев. Само в началото няколко ентусиасти се опитваха да задвижат нещата. Имаме проекта оперативна програма Околна среда, която работи по тези проекти за отопление, представени във втория панел днес. И те също се стремят към 100% финансиране, което за някои много бедни домакинства е добре. Но видяхме, че тези планове се прилагат и върху много големи системи в заможни домакинства, където смятаме, че пълно финансиране би довело, т.е. частично финансиране би било много по-ефективно. От друга страна имаме този хибриден инструмент, който включва субсидии от фонда на комисията, програма за кредитиране на енергийната ефективност в дома. Три пъти в последните години се рестартира, тъй като е много успешен инструмент, който съчетава една много стара и позната формула. Да се дава едно малко финансиране заедно с кредит. В един момент се прецени, че е твърде силен стимул за банките, тъй като лихвите са високи. Но нека да навлизаме в подробностите. Българския фонд за енергийна ефективност, микрофонда, съюза, за който ще чуете по-късно, за саниране,
както и определени кредитни линии, са в другия край на спектъра. Те не предлагат безвъзмездно финансиране, а само кредит. Понякога този кредит е безлихвен, както в случая на Habitat. Във всички други случаи са с нормалната или по-висока лихва от пазарната. Когато си мислим за финансови инструменти, си даваме сметка, че трябва да мислим за три нива, когато говорим за финансовите инструменти, защото когато говорим с колеги от големи финансови институции относно това, което предстои, основната им загриженост е откъде ще дойдат парите. Тази част тук. Ние като НПО-та виждаме и твърдим, че понякога има известна неефективност в това как се разпределят фондовете. Програми като оперативна програма Околна среда едва от 2014 чакат и чак сега започнаха да разпределят фондове за чиста енергия. Така че сме по-загрижени за това как финансовите инструменти и програмите се управляват. Това е нивото, кой ще управлява събраните средства. И накрая третото ниво, финалните бенефициенти, дали ще харесат, дали ще се доверят на тези инструменти, дали ще се възползват от тези пари. Що се отнася до това, откъде ще дойдат средствата, тук също няколко много основни неща. Това може да е от данъци, може да е от инструменти, които са пазарни, като схемите за търговия с емисии, също дългови инструменти и така, например, ако можем да ползваме частни средства от банкови институции, плюс известно количество публични средства. Също има и примери на преки инвестиции, като ESCO компаниите, които могат да рискуват и да финансират определени проекти или, например, продажба на въздушни права, което така и не стартира в България, където хората в многофамилни сгради продават пространство, таванското си пространство, което българските блокове обикновено се ползва за бунище. Вместо това една компания взима това пространство, строи допълнителен етаж, продава жилищната площ там и с тези пари финансира санирането и енергийната ефективност на сградата. Кой би управлявал фондовете? Напоследък чуваме, когато си говорим с националните власти, че целта е средствата да се разпределят от банките, от търговските банки. Това е чудесно, но не е достатъчно, защото много често има много бедни семейства, които няма как да бъдат одобрени от банката. Те просто нямат добро кредитно досие, за да могат да кандидатстват за такива средства. Смятаме, че има голям потенциал за включването на небанкови финансови институции. Смятаме, че има място за общините, особено големите общини, със сигурност имат капацитета да развият едни много прости фондове, които могат да са в подкрепа на семейства и домакинства. И това не е включено никъде в плановете на българските власти. Сигурен съм, че в региона, може би в Чехия, например, има чудесни примери в тази насока, но в България няма нищо подобно. Накрая, крайните бенефициенти, било на финансиране, било на кредит, според нас формулата би трябвало да бъде и се опитаме да структурираме някои позиции за бъдещите стратегии за саниране и отопление в България.
нужни са ни инструменти, които за крайния бенефициент да са прости, за да могат хората да разберат колко ще им струва, колко пари ще трябва да върнат, в какъв период, как се изчислява, да са предвидими. Хората се опасяват, че тези инструменти имат твърде променливи лихви. Крайният потребител в България би имал повече доверие, ако знае. Месечната ми вноска ще бъде ето толкова на месец. Аз трябва да си подготвя да внасям тези пари. Трябва да са достъпни, никой да не е изключен. При фрагментираната собственост на жилищата в България е много трудно. Има множество жилища, където хората имат много различни доходи, има домакинства, които няма как да се класират и да бъдат одобрени от кредитен експерт в банката, докато има и доста заможни домакинства. И ако предложим пълно финансиране, това е един доста перверзен стимул за много хора. Ние с Ася от доста време си говорим, че би могло да е доста привлекателно за хората, въпреки това, че вече живеем в времена, където лихвите са доста ниски, но хората се притесняват, че това може скоро да се промени. При следващата финансова криза лихвите могат да се вдигнат рязко. И в България имаме пресни спомени от хиперинфлация, високи лихви и хората наистина нямат доверие на нещо, което може да бързо да се променя, да се вдига. Ако може да даваме безлихвени заеми на хората, това би могло да изисква много малко пари от управляващите институции, само да покриват разходите за управление и за лихви. В същото време повечето мерки могат да бъдат приложени в домакинствата и се изплащат често за по-малко от година. Понякога при много сложни проекти аз не съм виждал нищо, което да се изплаща за повече от 8 години. По-сложните проекти между 4 и 6 години се изплащат. И смятаме, че в зависимост от типа проект, мерките могат да се предлагат инструменти, които са без лихва, поне за определено време. И това не би струвало много, би било много привлекателно за крайния потребител и би изисквало много по-малко публични средства в сравнение с пълното финансиране, което се дава в момента. Ето това е вкратце. Сега искам да дам думата на Ася, която ще ни представи няколко много интересни примери на малки финансови инструменти, които те разпределят чрез Habitat и в партньорство с един фонд, наречен Микрофонд. И е интересно да чуем резултатите. Благодаря. Истината с Геннадий. Малко спонтанно решихме да ви разкажем нещо. Аз реших, че все пак е добре да има някакви картинки в това, което ще кажа. Акцента и това, което виждате като наименование, партньорски модел за общностно подпомагане. Това е така, защото това, което разработваме като програма, ние не го правим сами. Правиме го в партньорство с местни организации, които са най-близо до хората, които имат нужда от подкрепа. Така че, какво всъщност има за цел тази програма? Тази програма има за цел да се даде възможност за подобряване на условията в едно жилище, подобряване на неговото качество, което е свързано с финансиране на малки заеми за тези семейства. Тези заеми са безлихвени. Обикновено, както казах, работиме с местна общност. Това е
отново неправителствена организация, която всъщност познава общността, в която работи, и има преки наблюдения върху нуждите на хората, т.е. може да отиде на място да провери каква е жилищната нужда, от каква точно помощ имат нужда наистина самите семейства. Това, което опита показва, е, че много често идва някой, който казва: жена ми иска да сменяме тапетите, защото пак се отлепиха. Или, когато се отиде на място и се види защо се отлепят тапетите, става ясно, че покрива тече. И че всъщност, ако не се оправи покрива, каквито и тапети да сложим, те пак ще се отлепат. Тоест, местните партньори предоставят и допълнителна консултация на хората, които се обръщат към тях, защото много често те наистина нямат тази култура на поддържане на жилището. И като става въпрос за култура, едно от нещата, които правиме с семействата, които са избрани за бенефициенти, е, че правиме обучение за тях. Обучения, които са три вида. Едното е за управление на семейния бюджет. Нещо, с което наистина хората са изненадани. Какви годишни доходи получават. Оказва се, че почти няма семейство, което да си прави сметка на годишния бюджет. Или общо взето знаят какво идва този ден, тази седмица, може би този месец. Много често техните доходи са сезонни. И когато всъщност направят една сметка на семейния си бюджет, се оказва, че на годишна база те управляват немалко средства. Самите те са оплашени даже, че го правят това нещо, без да го разбират като обем. В повечето случаи това са семейства, които имат наистина много голяма жилищна нужда. Знаете, че в България най-голямата жилищна нужда е в ромските общности, но също така достъп до тези заеми имат семейства, български семейства и въобще от всякакъв етнически характер. Има разработени критерии, по които всъщност ние избираме семействата с ниски доходи, семейства, които нямат достъп до банкови институции, но в същото време са семейства, които имат и деца, и отговорности, всъщност малолетни деца. Това е част от фокуса на програмата, да подпомагаме семейства, които имат малолетни деца. Даваме и допълнителна подкрепа на цялата общност, като има грантово финансиране на дейности, които местната организация предлага. Това може да са инициативи, които са свързани с подобряване на някакви елементи от възпитанието на децата и така нататък. Исках само да допълня, че обученията, освен финансово обучение, са обучения за енергийна ефективност, които са насочени както към инвестиционни мерки за енергийна ефективност на сградата, какво би могло да се направи, как да се направи, така и към меки мерки, т.е. които са свързани с промяна на поведението на хората, които обитават определено жилище. И третият тип обучение е свързано с обучение по отношение на поддържането на дома. Различните видове системи, инсталации в дома, плюс един доста важен аспект за тази общност, който е насочен към това как да строим законно, какво всъщност законодателството изисква, какъв е инвестиционният процес, т.е. да насърчаваме и този тип дейности. Това, което може още да се добави, е свързано с това как точно работи модела. Ние имаме, както ви казах, местни партньори. В момента това са 7 местни партньора в 7 различни населени места, които всъщност действат и на регионален принцип, т.е. обслужват семейства, които не са само в населеното място, но съответно села или градове в съседство. Те имат комисия за подбор, в която всъщност участва и Хабитат България. Проверяват на място бенефициентите, както казах, техните жилищни нужди. Прави се едно анкетиране и оценка на също така и на източниците на техните доходи. Това, което имаме като краен резултат, е одобряване на
размер на заема, като този размер на заема всъщност тук сега се появяват едни данни, които няма да тълкувам, защото са свързани с малко по-сериозно представяне на самия модел, но това са едни обобщени данни за броя на индивидуалните заеми, семействата, които са ги получили, децата. Това е за периода 2014-2019. Виждате как са нараснали числата като цяло с една сума от порядъка на почти вече 1,5 млн. лв. Са финансирани жилищни подобрения. За жилищната медиация споменах без да я нарека като такава. Това подпомагане, което ви казах за идентифициране на жилищната нужда. Тоест, сега мъничко от това, което започнах да казвам, как функционира модела. Семействата, след като бъдат подбрани, получават заеми, които са в размер не по-голям от 800 лева. Тези заеми са на пръв поглед много малки, но тези заеми са приемливи за тези семейства. Всъщност средният размер на заема, който имаме, който е одобряван и даван, е от порядъка на около 560 лева. Като това, което е важно, че тези заеми могат да бъдат взимани втори път, трети път, т.е. може да се кандидатства, да се получи втори, трети, четвърти заем, което дава възможност стъпка по стъпка те да правят подобрения. Подобренията, които се правят в жилищата, са от различен характер, но около 30%, закръглям числата, са тези, които са направени за енергийна ефективност, за подобряване на енергийната ефективност на жилищата. Това означава подмяна на дограми или поставяне на изолации. Понякога има изолации и на покриви. Важното в случая е, че всички тези семейства, които получават тези макар и малки заеми, и безлихвени, но това са заеми. Това са семейства с ниски доходи и въпреки това нашето портфолио показва, че връщането на тези заеми е от порядъка на около 97-8%. Отново казвам, че това са семейства с изключително ниски доходи, но те се държат абсолютно коректно, погасяват си заемите. Може би възможността да взимат втори, трети, четвърти заем ги мотивира. Може би също така факта, че това са револвиращи фондове, които местните общности управляват. Т.е. в момента, в който 10 семейства, които са получили заеми, върнат своите месечни вноски, вече имате средства, които могат да бъдат предоставени на следващо семейство. Така че факта, че този модел работи на общностно ниво, работи сред хора, които се познават, по някакъв начин също създава относителен ангажимент за това да има коректност в плащанията на тези месечни вноски. Но всъщност най-важната роля е ролята на партньорите ни, на местните ни партньори, които имат респекта и уважението на местната общност. Пак казвам, познават хората, с които работят и имат механизми да въздействат. В известна степен нашата програма дава възможност за увеличаване на авторитета на тези неправителствени организации, които работят в местната общност, защото те са в състояние реално да помогнат за подобряване на качеството на живота на тези семейства. Това им дава допълнителен авторитет, а с програмите, които им финансираме, защото годишно им финансираме, както споменах, проект, който създава възможности за дейности за развитие на общността. Това е допълнителен стимул за всички, които участват в програмите. Така че този инструмент всъщност показа, че семейства, които са с наистина ниски доходи, на които няма банка, която да даде заем, могат да бъдат надеждни платци, да получат неголеми, пак повтарям, неголеми размери на заеми. Може би това е разковничето. Да се получават малки заеми от такива хора, да е ясно, че са безлихвени, да могат да правят подобрения стъпка по стъпка, да могат да взимат първи, втори, трети, колкото решат заеми, стига да ги изплащат. Но това е още едно доказателство, че дори при
тази група от хора, заемите са работещ механизъм. И 100% грант, както много пъти вече казахме и Геннадий го подчерта няколко пъти, наистина не е абсолютно неразумно решение. Един път ние просто не сме толкова богати, за да можем да си го позволим. Дори и в пилотни проекти, според мен, беше грешка да се прави такова нещо. Просто защото дори да беше финансиране 50/50, означаваше два пъти повече мащаб на дейностите, два пъти по-голям и на резултатите, разбира се. Така че нашия апел е действително към това новите механизми, които ще се прилагат за изпълнение на постигането на различни цели по различните програми, да предвиждат възможностите за микрофинансиране на хората, които наистина нямат достъп до банките. Има нужда от подкрепа за тези хора, защото, както казах и днес в началото, ДМР 2030, глобална цел 1, изкореняване на бедността означава изкореняване на бедността не просто да дадем хляб на хората, а означава да има достъп до ресурси, до всякакви видове ресурси, включително финансови ресурси, и то микрофинансирането е ангажимент и задължение на всички държави, които са подписали ДМР 2030, в това число и България. Така че ние трябва да настояваме пред нашите правителства да осигуряват и този вид финансиране. Той дава резултати, може да бъде ефективен, може да постига и да подпомага целите, които си поставяме в сферата на енергийната ефективност. Спирам да не прекаляваме с времето. Понеже нямаме други презентации и мисля, дойде време за въпроси. Веднага искам да попитам госпожа Тодорова за един от инструментите, които тя показа, за които каза, че има всъщност микрофинансиране. Ако е възможно да обясните как работи тази схема за микрофинансиране, какво представлява? Благодаря за въпроса. Текущата схема за микрофинансиране, която имаме, е по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Тавана е 25 000 евро на индивидуален микрокредит, като има възможност за гратисен период и като сме идентифицирали две приоритетни групи. Първата приоритетна група, както споменах, това са представители на уязвими групи. Това са хора, които, както и казахте, няма как в банка традиционно да получат заемно финансиране, включително младежи, хора без кредитна история, в различни, бих казала, групи, които така фокусът е специален върху тях. Група Б са всички останали, за които просто параметрите на финансирането са отново по-добри от пазара, но не толкова добри, бих казала, колкото за специалните групи, за тези, които са в един или друг вид неравностойно положение. Така че работим и ние с партньори, или посредници ги наричаме, тъй като ги избираме като Държавен фонд със закон за обществените поръчки, което е една, признавам, предизвикателство. Но Микрофонд е единия ни партньор. Хубавото е Микрофонд, че разполагат, както и SIS Credit, другия ни партньор, с офиси на територията на България, на различните областни градове. Така че присъстваме, бих казала, с клонова мрежа чрез нашите партньори на Микрофонд и SIS Credit. И наскоро се включи една банка при нас в инструмент за микрофинансиране с поделен риск, Първа инвестиционна банка. Така че също в клоновете на банката може да се зададе въпрос относно микрокредити с европейска подкрепа по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Не безлихвено, но бих казала, че е доста изгодно финансиране при доста по-облегчени от пазара условия, включително и за обезпечения, пак казвам, гратисни периоди. Така, наистина лихвите са доста ниски и се надявам наистина да спомагат за развитието на един сегмент, който иначе няма как да,
да бъде покрит. Предвиждаме и следващи траншове, но тези са на пазара и може спокойно да, да ги намирате директно, или ако ни питате нас по имейл или телефон, ще ви дадем допълнително контакти. Така че... Благодаря. Нека микрофона да остане тук, да, в тази зона, защото продължаваме с няколко още въпроса, които пристигнаха онлайн. Господин Васил Златев пита дали фонда предвижда финансиране и по темата за подмяна на отоплителни инсталации, но мисля, че на това отговорихме вече по един или друг начин, че за момента нямате такъв инструмент. Специален не. Да. Да, кратки отговор е, специален инструмент за това не, но в рамките на, на инструментите, които имаме за енергийна ефективност, би могло като част от проект, който е за реновиране, да бъде включена подобна мярка. Пак казвам, за момента имаме инструмент действащ, който е за еднофамилните жилищни сгради и студентските общежития. В рамките на този инструмент Фонд за градско развитие има възможности и за други проекти, така че просто там сегмента е, бих казал, по-сериозни инфраструктурни проекти, които обаче насърчаваме да имат такъв елемент, т.е. енергийна и ресурсна ефективност може да бъде част и от друг проект, а пък се надяваме това, което адресира предприятията, да е на пазара скоро през банките, и там вече бих казала, че възможности за финансиране са доста гъвкави в връзка и с това, което предприятията имат нужда, и като енергийна ефективност, и като възобновяеми енергийни източници и други мерки, които биха подобрили техните параметри по отношение на ресурсите. И въпрос от Наталия Димитрова, който според мен ще е към който знае да отговори, ако изобщо сред нас някой знае. Дали има законови пречки или пък закони, които да улесняват, скоби регулират такива прости фондове, които предлагате да се създадат от общините за реализацията на програми за подобряване на качеството на въздуха? Въпросът е към моята презентация, обаче аз отговор нямам. Доколкото знам, банките са най-стриктно подложени на регулации, докато доста по-леко е създаването на такива фондове. И аз бих казала, че да, банките подлежат на сериозна регулация. Европейското финансиране също подлежи на сериозни регулации. Най-малкото държавна помощ, както знаете, различни изисквания за допустимост на кандидатите, на проектите, на самите инвестиции. Така че при нас е доста трудно заради европейската подкрепа да обещая, че нещо ще е просто или до сега, че е просто. Но може би наистина неправителствени други организации и може би през бюджета и партньорски организации би могло да се търсят по-лекотени форми. Аз си мисля, че ако не ги наричаме фондове, ако общината ги нарича програми, с които се опитва да подпомага подобряване на жилищни условия или постигане на по-високи резултати в енергийната ефективност на жилищни сгради, съм сигурна, че би могло да се измисли подход, в който общините да управляват определен размер средства и да насърчават мерки за подобряване на качеството на атмосферния въздух, които се прилагат от домакинствата. Така че почти съм убедена, че такъв механизъм би могъл да се прилага от общината и има възможност да се намери подхода за това. Но по стара наша традиция можем да се измислим защо не може. Това го чуваме често. Деси Микова с въпрос към Асия, и то е: може ли да споделите материали и разкази стъпка по стъпка, примери за хора, до които информацията не е достигнала, или хора, които биха препоръчали такива решения на приятели, общности, общински власти? Аз не съм сигурен, че разбирам 100% въпроса, но... Много информация има на нашия сайт hfh.bg. Могат да се видят най-различни примери,
Всеки, който има желание, можем да му представим и по-подробна информация. Информацията за това, което правим, се разпространява, както казах, чрез нашите местни партньори на местно ниво, но сме отворени за комуникация с всеки, който наистина има интерес в тая посока. Чудесно. Значи призоваваме ДЕСИ и всички останали, които искат да разберат повече, да проследят на вашия сайт. Предполагам, че и тази презентация, макар и от оплакването, че е малко аутдейтната, все пак ще бъде включена. Това не е презентация, която е правена за случая, правена е по друг повод, просто реши да има все пак някакво нагледяване. Има актуална такава. Последна проверка, дали сме получили някакви въпроси онлайн, а в залата има ли някой, който иска да пита нещо? Any questions from the room? Opinions, comments, anything? Мнения, коментари от залата? Феликс? Това е въпрос към теб, Геннадий. Така малко от никъде го задам този въпрос, но темата въглеродната цена в дискутира ли се това в България в момента или смяташ, че е нещо, което би следвало да бъде дискутирано? В момента в Германия се въвежда и има идеи да се разшири на европейско ниво. В момента нашите не ETS цели са нулеви, за съжаление. България няма никакъв стимул да разглежда този въпрос и съм сигурен, че правителството би избягвало темата, ако имат тази възможност. Но се надяваме, че ще има нови амбиции от гледна точка на парниковите газове, целите за парникови газове и бихме могли да стартираме дебата, но да видим. Силно съм заинтересуван как върви тази инициатива в Германия, така че ще следя въпроса. Да видим някакви последни въпроси онлайн. Въпроси от публиката. Яна, ще трябва да те помоля да се премести, защото иначе ще си прекалено близо до колоните. За ушите ти. Всъщност това не е въпрос. Мислейки за това, което чух днес, инициативата, работата с градове, общини и широката публика в рамките на идеята да общините да се съюзят, така да се каже. Това беше ми интересно от гледна точка на енергийната ефективност, не само, но дали някой има опит вече наличен, който бихте искали да споделите. Може ли някакси да се опиташ под формата на въпрос? Чудех се, кои градове са част от тази мрежа на кметовете или на общините. За фонда Елена ли говориш ли общо? Мисля, че аз си схваща по-добре въпроса ти, така че колегите от Общинска мрежа за енергийна ефективност ще са по-ефективни за даване на информация. Не знам, Александър, дали може да го направи. Но така или иначе, в България има общини, които са активно действащи в тази посока. Знаете, че на страницата на официалната страница на Конвента на кметовете са записани всички общини, които
са подготвили съответните планове и, са, и работят за тяхното изпълнение. Знаете, че има специални процедури. Мисля, че са над 20 общините от България, които участват активно в тая инициатива. Знаете, че тя се разви в още по-активни и по-интегрирани планове за устойчиво, за устойчива енергия. Така че работят доста общини в България. Със сигурност знам, че това са София, Бургас, Габрово, но не са само те. Има и много общини, които са по-малки, но доста амбициозни и активно работещи. И мисля, че подготвят и новите си планове за действие. Така че да, има. Списъка има на страницата на Конвента на кметовете. Indeed, there are also big and small municipalities in Bulgaria that are also. Също така има малки общини в България, които се опитват да подобрят, да усъвременят плановете си за, на действие. Ти имаше въпрос за финансовите инструменти, нещо свързано с конвента? Не, не е точно. Добре. Мисля, че приключваме този форум точно на време и имам нужда да благодаря на няколко души организации. Мисля, че всички вие сте оцеляващи, защото всички от вас, които са долетели до тук или дошли, и тези, които са пред компютърните екрани. Бих искал да благодаря на Европейската климатична фондация, че ни предостави финансовата възможност да организираме този форум за още една година и се надявам, че ще имаме щастието да продължим с тази традиция. Благодарности, въпреки че те вече си тръгнаха, към фондация Светът на Мария, които организираха кетеринга ни днес. Още двама оцелели от екипа, нашите преводачи. Моля, обърнете се за малко аплодисменти за тях. Това са Мартин Петров и Деница Абаджиева. Хората, които успяха целият ден да превеждат по време на цялото събитие на два канала, български и английски. Нашия технически екип, специално благодаря на Владимир Илчев от New Trade Electronics и на Димитър от OptiPlay. Благодарности на менеджмента на хотела, които не ни отрязаха в последния момент, въпреки цялата ситуация, която все повече се усложняваше последните няколко дни. Благодаря на колегите ни от Greenpeace България, които ни предоставиха Zoom канала си за някои от връзките с лекторите за деня. И благодаря за тяхната невидима роля, когато не успявахме да се справим с този иначе доста интуитивен инструмент. И разбира се, екипа, който организира този това събитие. Благодарности към Ради, Радостина, моята колега от организацията, и към Ивайло Попов, който се разболя в последния момент, но беше нашата невидима подкрепа. През цялото време беше онлайн по време на събитието. Благодаря ви, защото съм сигурен, че си бил готов. Беше готов последните две седмици да фърляш тежки предмети по мене. Беше доста сложно с организацията наистина. И трябваше да го направиш, защото сега вече всички ще работим дистанционно от дома и няма да имаш възможност да ме целиш тежки предмети. Асия, нямаше да мога да се справя с този форум без теб. Моля, бъдете здрави, пазете се.
Наясно сме с ситуацията. Ще останем в контакт с всички от вас. Не е тема, по която искахме да бихме искали да говорим допълнително, но ако има поводи за безпокойство, ще ви информираме веднага. И много благодарности към Геннадий Кондарев за прекрасната му работа. Заради по-ниския мащаб на събитието, мисля, че имаме малко останал бюджет, така че бих искал да поканя всички ви за още едно малко събитие, да се съберем след половин час в лобито, ако някой от вас има сили, да продължим разговорите си на по едно питие. Благодаря ви!